диапазон екът. Идея си нямам, че днеска реших да сложа кимоно. Сигурно някак си по-полово неутрален ли ставам, де да знам. Стрес ти, бред. Ако цъкнеш един сабскрайб за отскок, ще съм ти благодарен. Напомням само, че разигравам и една ефтина дребна търговия с кейсове за телефон. Ако искате да подпомогнете моето творчество, да стимулирате растежа на моя канал, не с много, ама с малко, това е начина. Линк в описанието, мерси. Та така, аз обичам да ходя на чалготека веднъж на няколко месеца, чувствам се много добре по няколко причини. Прехвърлям кръвта от мозъка в сърцето и го карам да се къса на тежки балади. Очакванията на околните са изключително занижени, това пък мен ме кара да се чувствам свободен, да не мисля за нищо и да се отдам евентуално на първичното. Абе, има си поносими чалги, айде. Anyway, да и тази коледна ваканция не беше изключение за мен и направих традиционната селска чалготека. Убеден съм, че всеки е виждал до болка познатите модели на поведение на такова място. Буквално в 5 минути по време на вечерта нахвърлих нещата, които видях, за да мога да ги възпроизведа и тук. Ето какви неща видяха очите ми там, 8-те най-често срещани типажи в... чалготека. За мен няма по-несексапилно нещо от това жена да пее чалга на друга жена, брат ми. Жал ми е, че 90% от дамите около 18 години не са имали шанса да излязат в чужбина, да поработят някъде и да видят, че не е чак такъв световен престиж да крещиш: грешна съм била, молиш ли ме ти, погубена съм пак, писна ми от твоите лъжи. Така че, дами, не се очудвайте, че привличате само някакви ревниви бонаци, като пеете песни точно за тях. Това без теб живот ли е? Най-често дамите си пеят една на друга не защото много се харесват, а за да изглеждат незаинтересовани за мъжите, които вече са готови за разплод около тях. Друг много известен тип е щедрият мачо. 6,90, господине! Хвани си 7. Много е важно при появата на такъв мъж около вас, вие максимално да се сбиете, така че да заемате минимално място. Има голям шанс мъжът да търси проблеми, защото той точно е оставил 10 стотинки на бармана, което автоматично значи, че той притежава мястото. Любим мой тип е мъжагата wannabe influencer. Най-често това е мъж, който има 200 последователи и сторитата му се гледат от трима, но той се чувства длъжен да покаже винаги къде е, що е, какво прави и на каква безсмислена песен припява. Вечен гледам към луната, всяка нощ се на мен така се пада. Пробвам други да се лувам, но когато заспя тебе пак те сънувам. Дъното на океана ще се хвърля за теб само за да те хвана. Той просто се чувства длъжен да сподели. Ама на никого. Ама на никого не му пука, брато. Толкова никой не го касае. Толкова никой не го касае къде си и какво пееш, че няма на къде. И не мога да те забравя. На пето място поставям друго вечно клише – жената, която опъва от наргилето. Всъщност, тук посланието въобще не е за това как тя опъва наргиле. Иде да подскаже на wannabe инфлуенсъра с 200 последователи, че тя знае как да си служи с смукателния апарат. Историята мълчи, защо всяка дама, която е в чалготека, трябва да си пусне точно такова стори. Най-популярното стори в България. Изобилният и охолен живот при нея те не са цел. Тя си е родена за велики дела, а пък вече другото идва единствено и само като подарък. Доста сходна обаче като при сторията на инфлуенсъра с 300 последователи и тук на никого не му пука на дедовия къде е тя и какво пуши. Четвърто място е отредено за истинският доминиращ мъжки, който дава 40 лева за пакет салфетки, за да може да изобрази катарзиса от 3-те промила в кръвта му.
въздържам от коментар, изказвам единствено страхопочитание и благоговение. На трето място поставям жената, която не дава касови бележки за услугите си. Нея НАП никога не може да я хване. Дамата често прави около хилядарка за една вечер, но пък ако е изморена и е направила вече няколко хилядарки от предните вечери, най-често прави едни бързи 50 лева за 3 минути и половина. Нейни идоли много често са певиците, на чието партита отива. Тя също иска да качи ниво като тях, без обаче да има нужда да пее. Второ място е за леко подпиналият атакуващ. Уиски, цигари, пръскам гонорари. По-голям от лошите обноски при този индивид е единствено неговия комплекс за малоценност. Той се чувства нищожен, защото не е достатъчно богат. Не му е достатъчно голяма бицарата. Устните на жена му не са достатъчно големи. И ако не претрепе някой в или пред дискотеката, дори някой може да си помисли, че той харесва мъже. Знаем, по-голям срам за този земен индивид няма. Хора, безспорно моят най-любим типаж в чалготека е 18 годишното пишлеме на Сепаре, което харчи парите на незаконно забогателия си баща. Милионери, че не се подигравай ти, давай, давай, бръкни по-дълбоко. Точно защото е разглезен, неприятен и невъзпитан. Лош към персонала на заведението, все едно съм отлъжни, страхлив и дълбоко в себе си нещастен. Хайде бе, играчо, хайде, хайде бе, отворко, хайде, хайде бе, играчо, хайде. Той е изключително привлекателен за тип номер 3, дамата без касов апарат. Както и тип номер 5, дамата с наргилето. Те заедно създават обобщителния образ на българския поп-фолк нощен живот. Разглезен човек с наргиле, който не дава касови бележки и живее на гърба на обществото. Имаш ли парички, даваш ги на всички. А сега нека да обърнем внимание на бъдещите коментари под клипа. Аз някакси вече просто знам какво ще бъде написано там. Аз такъв, това е нашата музика, българската музика. Гей, чуждопоклонник. Нека да си окажем, звуците в поп-фолка са всичко друго, но не и с български корени. Копираните мелодии с гръмкото название проекти, с техните надпявания и маанета. Ме карат да се чувствам повече в Близкия изток, отколкото в Западна Европа или въобще в Европа. Бе ти какво се правиш на големия моралист, бе? Хюмне, и ти имаш чалга клипове зад гърба си. Че имам, имам. И Цветана Манева снима клип за Азис и я изядоха с парцалите. Те, че ще си направят клипа с мен или без мен, мисля, че е ясно на всички. Аз си мисля, че поне е добре да вземат някакви обучени хора, за да има поне някаква достоверност в битовото послание, а не да вземат някакви бабки от улицата и съответно да става още по-нелепо. Много добре знаете какви горили се снимат в клиповете и колко са дървени. Току-що илюстрирах накратко последиците от един бизнес за милиони, най-успешният музикален жанр у нас. Само преди 25 години това въобще не е съществувало в сегашната му форма, значи сме можели да минем и без него. Ма те българите това обичат, това слушат. И на баба ти хвърчилото, това слушат, защото ги залива от всякъде, какво да правят? А от това да влезеш в руслото на алкохола и циците, по-приятно и лесно нещо няма. Че така честита нова 2020, приятели, честито изпростяване без класа. Нека новата година да ви донесе много баварци, евтини куби и далавери. Също още по-голяма липса на смисъл за живеене, защото пък така се живее най-благо. И нека да съм ясен, музиката на моменти си струва и има на какво си чупи ханша. Но когато съществуването ти се върти около това чупене на ханша, и бал си мамата на следващото поколение като цяло. Цъкнете един сабскрайб, ако мислите като мен. Последвайте ме в социалните мрежи, Instagram и Facebook за малко класа в изпростяването. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Това е нашата музика, българската музика, само България и българското.